правим изложба, посветена на война. Дори така смело мога да кажа, че този път в тази изложба те са водещи организации, защото повечето предмети са предоставени от тях, за което след малко ще ви говоря тук. Аз ще представя втория експозиционен пояс на изложбата. Това е една изложба, която фактически е посветена на Добричката, Тутраканската епопея и събитията на Добруджанския фронт. И затова е озаглавена освобождението на Добруджа по време на Първата световна война в 1916-17 година. Постерите, които виждате, бяха направени през 2018 година и на тия постери са снимки, които са от фондовете на Регионален исторически музей Добрич, Регионален исторически музей Силистра и Исторически музей Тутракан са проследени именно тия събития. Като особен акцент има на най-важните битки на Добруджанския фронт. Тутраканската битка, Тутраканската епопея, Добричката епопея, двете атаки на Кубатин, десанта при Ряково, който правят румънците и който ние отблъскваме, и съответно битките в Северна Добруджа, капитулацията на Румъния, въобще целият победоносен поход на нашата армия. Представим и командирския състав, и редовия състав. Като започнем от българската армия, представена в лицето на офицер и войник, преминем към противниковата страна, румънската армия, представена също от офицер и войник, участващия в тази офанзива спомагателен корпус на генерал Заюмчковски, сърбо-хърватската конкретна дивизия, което може да я видите във вид на войника с руската униформа. И за първи път в Добрич представяме и униформа войник и офицер от турска страна, които, както знаете, по историческа действителност в Добричката епопея не участват, но пристигат. Пристигат вечерта, когато са свършили вече бойните действия и се включват активно в последващите бойни събития, които са...